Вандалският акт е станал по време на карнавал в селото, когато местните са се противопоставили на отмяната на празника заради пандемията от COVID-19. Традиционно на финала на мероприятието в село Вевчани се палят маски. Според кмета на селото, напрежението сред участниците е ескалирало заради силното присъствие на полицията. Външният ни министър Екатерина Захариева написа коментар в социалните мрежи по повод изгарянето на българското знаме. Тя е разпоредила на българския посланик в Скопие да изрази силно възмущение от вандалския акт пред западната ни съседка. Президентът на Република Северна Македония заяви, че паленето на знамето е недопустимо и е за осъждане. Министерството на външните работи в Скопие също осъди действията на гражданите, които според тях са вредни за репутацията на държавата.